Николай Николаев. Ето го и първият стиски сигнал. Да си пожелаем, уважаеми зрители, да наблюдаваме един интригуващ двубой. Но това ще даде възможности на Иван Минчев да центрира. Ето го и неговото подаване. Топката е във вратата. Славия открива. Виктор Генев, човек, който много пъти успявал да се разпише от статични положения. Един от най-опасните хора с бял екип точно при такива ситуации. Успява да даде прекрасно начало за хората на Златомир Загорчич в матча. Летящ старт за белите. Хубаво бе центрирането на Иван Минчев. Струва ми се, че и първоначално топката бе отклонена. Калян Пехливанов върна доста с паса си Николай Николаев. Кабов намери Калян Кръстев. 125 мача за него с екипа на Славия. 17 гола и 10 асистенции. Набил Макни играе с топката, изравнява резултата. Както Славия успя да удари много рано в началото на двубоя, така и Хебър след подновяването на играта изравнява. Какво начало в българския футбол само за Набил Макни. Разпиза се срещу ЦСК, а сега успява да порази и вратата на Славия. Дали пък и хората на Златомир Загорчич по някакъв начин не се подлъгаха по неубедителното представяне на Хебър през първото полувреме. Мислеха, че този матч ще може да бъде затворен лесно. Очевидно ситуацията ще бъде много различна от тези очаквания. Точно Набил Макни бе човека, който изглеждаше най-опасен с зеления екипа през първото полувреме. Също имаха някои добри ситуации. Но крайният резултат е 1-1.